Здравейте, вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Жестомимичният превод днес е на Надя Мирчева, а първият ни събеседник е Христо Проданов от БСП. Здравейте. Здравейте. Как ще се реши въпроса, господин Проданов, за хартиената бюлетина, след като днес видяхме 3 часа скандали и то само за името на измененията в изборния кодекс? Точно това е грозната истерия, която днеска наблюдавах. Не има и на нас не ни харесва. А как ще се реши? Ще се реши така, както прецени мнозинството в Народното събрание, така както гласуват хората, депутатите. Вие се надявате да е във ваша полза. Защото да, вие сте вносителите. Защо отворихте тази кутия на Пандора? Сега, днеска лидера ви се възмути, че условието за правителство явно ще е изборния кодекс и промените в него. Обаче това все пак не е ли ваша отговорност, именно като вносители на общите това промени? Това е чисто изнудване и в начин или оправдание, по който продължаваме промяната. Едва ли не поставя картите на масата и казва, ако не изтеглите промените в изборния кодекс, няма да съставяме правителство и така нататък. Истината е следната, че ние в миналото Народно събрание, когато бяхме заедно в коалиционни партньори с Продължаваме промяната, тогава пак направихме абсолютно същото предложение. Нито повече, нито по-малко от това, което направихме и сега. Това сме го говорили в предизборната кампания, обещали сме го на хората, които са ни сезирали за това, че се притесняват от това да гласуват с машините. Ние не отменяме машините. Ние не правим някакви кардинални промени. Ние просто даваме възможност, даваме право, защото това наистина е право, на избор на хората, които се притесняват, да могат да отидат да гласуват с машини, с хартия, които се притесняват от машините. Което означава, че примерно вие сте гласували на миналите избори с машина, няма никакъв проблем отново да отидете и да го направите по същия начин, както и всеки един, който е гласувал на миналите избори с машина, да го направи по същия начин. Нашата цел е просто тези, които явно се притесняват, за съжаление не можахме да ги убедим, за съжаление има хора, които не можаха да пречупат своя страх, че ще се справят с машините, че ще се изложат. Просто да им дадем шанс да го напратите. Но господин Проданов, вие не просто само внесохте да се добави и хартиената бюлетина. Вие гласувахте да се промени съществено смисъла на машинния вот. Не е ли така? Машините казват, вашите опоненти, че ще се превърнат само в, как беше, в принтери. Те само ще печатат нещо. Няма да има памет, която да запомня вътре наистина гласуването. По този начин няма да може да има контрол. Казват, че отново по този начин ще върнете броенето на бюлетините на ръка. Че отново се връщаме към времето, в което имаше надраскани, преправяни, неясни протоколи. Вие направихте това, така казват вашите опоненти. Да, нашите опоненти, това е работата по всякакъв начин, истерично да ни преписват някакви вини и да, да вменяват нещо, което не е предложено. Истината е, че ние сме предложили единствено нещо и то е това. Относно твърдението, че машините стават принтери. Не съм съгласен по няколко причини, които ще ги обясна. Първо, вече ролката, която се разпечатват бюлетините от машините, става ценна книга, т.е. с защити, с серийни номера, така че да не могат да бъдат карвани или манипулирани по някакъв друг начин. Другото, което е важно, че няма да има опция, примерно някаква от бюлетините, която е издадена от машина и надраскана по някакъв начин, да бъде невалидна. От презумпцията, водим се от презумпцията, че вие сте видяла за кого сте гласувала, пуснала сте вота в кутията и дори някой от комисията да си опита да по някакъв начин да го задраска, няма да бъде бюлетината невалидна. Друго, което е предложение, което е насочено единствено и само с борбата с невалидните бюлетини, против снимането на бюлетини, отчета контролирания вот демек, това е, че ще бъде премахната тъмната стаечка. Т.е. ще се гласува зад параван, както се прави и с машините. Така че да няма възможност някой да си снима бюлетината и да ходи да се отчита пред някой, който евентуално след това да му плаща за това, че е гласувал за партията, която му е платила. Така че ние правим всичко възможно вота да е наистина честен, да не е контролиран, да няма невалидни бюлетини и в същото време всеки, който има желание да може да отиде да гласува. Това е всичкото, което правим. И аз трябва да ви кажа, аз бях от хората и съм все още, може би, от хората, които се съмняват, че може да има манипулация с машините. Но като гледам тази истерия, която се развива в Народното събрание от ПП-тата,
честно ви казвам, започвам да се съмнявам аз, че наистина има нещо, защото очевидно те го представят това като на живот и на смърт тези хора. Само, че и те смятат, водещото, че вие... според тях, водещото според тях е единствено и само машинното гласуване. Те казват, те смятат, че ние, за нас това е водещото. Да, те смятат, че пък вие достигате до една крайна степен на настояване. Вие казвате, ги обвинявате тях в истерията, те ви подозират вас в същото, то с задна цел, с втори план, с умисъл. Нали? Нарекоха ви хартия на коалиция, в сговор едва ли не с ГЕРБ. Вижте, първо започваме от това, което вие обърнахте внимание днес на тази грозна истерия. Както видяхте, мисля, че се излъчваше по телевизията, по вашата телевизия по заседанието. По БНТ, всички зрители на БНТ видяха ситуация. Три часа срамна истерия във връзка с дебата относно заглавието на изборния кодекс. Представяте ли си колко сложен въпрос? А вие представяте ли си какво си казват зрителите в този момент? Щом толкова много се карат, значи има нещо за това. Щом се захванаха първо за изборния кодекс и сякаш няма нищо по-важно в тази ситуация, значи искат нещо да променят в своя полза. Защото ние сме вкарали 12 законопроекта, които са свързани с доходите на хората в социалната сфера, които сме ги вкарали от лежат в Народното събрание. Ние предложихме промени в закона, така че наказанията за тези, които в момента са трафиканти и прекарват бежанци, да са с изключително сурови наказания, които бяха отхвърлени, между другото, от Продължаваме промяната. Нещо друго, което е важно и което искам да ви го дам като пример за отговорно поведение и държание. Нали си спомняте, че ние сме против оръжие за Украина. Ние сме против закупуването на новите 8 F-16 на чертеж. Но изказахме нашата позиция в пленарна зала, след което се гласува явно мнозинството, събра и отхвърли тези наши решения. Но ние не реагирахме така истерично. Не ходехме да правим процедури, не обграждахме трибуната. Вижте, това е лошото и това отвръщава хората. Да попитам и друго. Тона, който се забелязва вече в откритата нападка, която чуваме в думите ви към вашите бивши коалиционни партньори. Няколко пъти го направихте преди малко. Вие днес в зала станахме свидетели на това как Кирил Петков цитира думи на Корнелия Нинова, че щяла да гласува из дявола, за да има още 15 депутати. Тя му отвърна, че са аматьори. Има ли мостове все още неизгорени между вас и бившите ви коалиционни партньори или вече нищо не ви свързва с тях? Първо, държа да подчертая, че такова изказване ще гласувам и с дявола за хартиената бюлетина е абсолютно лъжа. Второ, ние от самото начало на това Народно събрание, въпреки че имаме противоречия по определени теми, както казах, примерно коалицията на войната, коалицията на самолетите, на хартия и така нататък, ние не сме си позволили да нападаме по груб начин нашите бивши коалиционни партньори. И не им прави чест на тях по този начин да ни обвързват в някакво задкулисие, в някакви мнозинства, защото тези закони, които ви дадах примерно, за оръжията и за самолетите, те ги приеха заедно с ГЕРБ и с ДПС. Да сте чули от нас, да ги вкарваме в някакво статукво, в някаква коалиция. Това е една тема, хартиената бюлетина е една тема, която ние сме заявили, че ще е повдигнем и в миналото Народно събрание, и на предизборната кампания, която мина. Така че ние не правим нещо, което не сме заявили, че ще го направим. Добре, а как гледате на тяхната идея, заедно с Демократична България, да направят кабинет на малцинството при определени условия? Едно от условията включва, разбира се, първото условие е това. Кодекс. Преди изборния кодекс да влезе в зала. Могат ли да разчитат на вас, въпреки обтегнатите отношения, които демонстрирате в момента? Или пък, понеже вие казвате, ми ние не сме се отказали от това, ако бъдем поканени да разговаряме с тях, очаквате ли пък да бъдете част от това правителство на малцинството, въпреки всичко? Вижте, ние сме казали нашата позиция, която е свързана с това, което е разписано и ясно според Конституцията. Първия мандат ще бъде връчен на ГЕРБ. Там сме категорични, че правителство с мандат на ГЕРБ няма да подкрепим. Втория мандат отива Продължаваме промяната. Ние сме казали, ако бъдем поканени на преговори, не бъдем изнудвани, тогава бихме се отзовали на такива преговори. Но поканата на преговори е нещо съвсем друго, отколкото извиването на ръце и това, което се случва в момента и поставянето на ултиматуми.
Няма кой да ни поставя ултиматуми и няма кой да ни извива ръцете. В това можете да бъдете убеден. Добре. Една друга голяма тема, може би, не знам, вие сега ще кажете дали изобщо този въпрос стои пред вас и дали ви притеснява, се заговори в последните дни за ново ляво обединение. Говори се за интерес, който са проявили знакови бивши лица на БСП. Тлеят ли процеси, които заплашват да подпалят партията ви? Вижте, като цяло преди два избора, ако си спомняте, по инициатива точно на БСП беше направена една предизборна коалиция, точно такъв с голям формат в ляво. Бяха поканени над 30 партии в лявото пространство. Резултатите не беха такива, че дочудат България и света. Вижте, аз съм песимист, че това може да се случи с хората, които гледам, че организират това обединение, защото в един или друг период от времето те самите са напускали БСП. От една или друга причина, при едно или друго това ръководство. Това означава ли, че в момента смятате и изхождате от тезата, че всъщност БСП е единственият представител на лявото? Това, не, че не. Те са напуснали БСП, означава ли, че не могат да повдигнат въпроса за лявото, за, изобщо за идеите социалните и изобщо за състоянието на левицата в България? Не. Всеки не може, претендирате за авторство над левицата? Всеки може да претендира и да лансира различни тези в ляво, в дясно и така нататък. Аз ви казвам, че тези хора е било добре да мислят, когато са напускали БСП, когато са късали БСП, в сложни за БСП моменти преди избори, когато тяхното поведение е отнемало мандати, отнемало е представителство на левицата. Но сега в крайна сметка те имат право да го направят. Аз ви казвам моето лично мнение. Аз съм впечатлен, че ви канят на подобен разговор, че очакват от вас някаква реакция. Получили. Какво ще направите? Не сме получили никаква покана за сега. Ако има покана, естествено ние в БСП ще си го обсъждаме това. Но истината е, че лично мое мнение, не съм оптимист, че ще се случи нещо грандиозно от това, което се заявява. Христо Проданов от БСП, заместник-председател на парламентарната група на социалистите. Благодаря ви. Благодаря ви аз. Ето как продължаваме. Кабинет или избори с хартия на бюлетина. За какво се готви Демократична България? Студиото Ивайло Мирчев. В студиото вече Ивайло Мирчев, Демократична България. Здравейте. Чухме преди малко какво каза господин Проданов като бивш коалиционен партньор. На няколко пъти спомена думата изнудване, дори извиване на ръце. Това ли правите? Поставяйки ултиматуми и условия, бихме направили кабинет, макар и на малцинството, ако изтеглите промените в изборния кодекс. Само да уточня, като казахте бивш коалиционен партньор, че бяхме в ситуация, в която два пъти подред не можахме да съставим правителство. Не само ние, всички политически сили в Народното събрание. Ситуацията е същата, господин Мирчев. Да, но да обясня. И нямаше опция друга пред страната. Както и горе-долу ситуацията е в момента. Не сме имали желание особено да се коалираме по някакъв начин с БСП. Ако искахме, предните два пъти щяхме да го направим. Изнудване не е имало. Свидетели сме на една много особена сцена, в която хартината коалиция просто иска да върне хартината бюлетина, за да могат по признание на един от експертите на ГЕРБ днес от, и член на ЦИК Димитър Димитров, те дадат едни 200 000 гласа, които според тях няма да, по-голямата част от тях няма да отидат в ПП и в Демократична България. Интересно е откъде знаят тази работа. Само, че и сме свидетели на това. Те казват, те истеризират. Защо толкова много настояват за тези машини? Значи, те наистина могат да ги манипулират. На кого да вярваме, гледайки ви днес особено спора и скандалите, които имахте в Народното събрание? Ами днес имаше едно знаково изказване госпожа Корнелия Нинова, която даде много хубав урок по демагогия, очевидно не разбирайки как въобще се броят бюлетините в една секция тогава, когато има машинно гласуване. И тъй като не можахме днес да ѝ кажем, много бързо прекратиха дебатите, нашия съвет е да пита сина си, който учи в Щатите, доколкото знам е добър математик, самата госпожа Нинова е изключително интелигентен човек също, и той може да обясни как работят машините. Дали там е възможно да има някаква измама, някакви злоупотреби. И след като той обясни това, тя спокойно може, тя пък да му обясни, като един от лидерите на хартината коалиция, защо иска да ограничи неговата възможност да гласува в чужбина, както и на всички
българи в чужбина, защото това е една от целите на коалицията. За специално за район чужбина, нали те първо предстоят разговорите? Тук не става дума толкова и за район чужбина, но и за броя подписи, които трябва да съберат, броя заявки за откриване на секция. Те искат да ги увеличат от 40 на 100. Някъде от аргументите им чух, че това просто е число, така както 40, така и 100. То е число, само че едно е да съберете 40 заявки, друго е да съберете 100. Да, въпросът е, дали все още стоите зад идеята да направите кабинет на мълцинството? Защото и това се чуднеса, че се поставя под съмнение. Стои ли все още това на както се казва, на масата? Или наистина ще поставяте условия до край? Не става дума за условия обаче. И нямаме никаква илюзия, че този кабинет на мълцинството е някакъв добър избор за България. Той в момента е най-малко лошия вариант за България. Защото имаме и друг вариант, в който седящия на първия ред господин Делян Пеевски, заедно с ДПС, управлява страната в коалиция с ГЕРБ. Това, което между другото се случи днес. Защото не знам дали вие забелязахте, но новината от днес е друга. Че, например, дайте да се върнем малко назад. Господин Бойко Борисов, който във видеята изключително много се дразни, когато ГЕРБ бива свързан по някакъв начин с ДПС и реагира изключително остро. Всъщност днес видяхме прегръдката между ГЕРБ и ДПС. Неясно единствено дали това е съзнанието на господин Бойко Борисов или без негово знание. Ако е без негово знание, от тук следват много интересни трактовки. Пак да ви върна малко още по-назад. През 2014 година господин Местан така се прегърна с господин Станишев и беше сходна прегръдка, само че след около тая прегръдка имаше нещо друго и то се нарича нощта на белия автобус. Господин Мирчев. И предстои да видим дали някакъв подобен сценарий няма да се развие сега. Господин Мирчев, вие говорите и провиждате сценарии, само че включително и преди малко от БСП ви попитаха, когато вие гласувате с ГЕРБ, казвате, че това е в интерес на хората и на избирателите. Когато обаче БСП или някой друг гласува с ГЕРБ, вие провиждате тайни сценарии и говорите за счупване на демокрацията. Защо мерите с различен аршин? Не мерим с различен аршин. Ние гласувахме с ГЕРБ по отношение на еврозоната. Затова България да влезе в еврозоната. Не, нещо, само което да, и за оръжието, и за Украина, гласувахте и за самолетите. Точно така. Но ето това за не го тези наричате неща. Прегръдка с ГЕРБ. Ето за те... Няма как да прегръдка с ГЕРБ. Защото и тук много е важно да отбележа, и затова ви казах за взаимоотношенията ДПС-ГЕРБ. Защото тук не става дума за тематична коалиция. Целта днес е следната и е много важно всички да я разберат. Тази така наречена хартия на коалиция ни казва следното. Сега ние ще променим правилата, ще върнем хартийната бюлетина. И от тук нататък имаме дългосрочни намерения. Дали сега в третия мандат ще управляваме заедно, т.е. ГЕРБ, БСП и ДПС, или ще отидем на избори и връщайки хартийната бюлетина. Защото какво означава хартийната бюлетина да се върне? Това не е това, което ни се обяснява, че ще се даде възможност на едни хора да гласуват. Това означава ръчно броене на протоколите в секциите. Всички измами, всички, които се занимават с избори, много добре знаят къде са най-големите измами и това е при ръчното броене. И наистина става за дума за може би едни 200 000 гласа отгоре, които 200 000 гласа обаче са абсолютно достатъчни след едни следващи избори, точно тази коалиция да си гарантира едно стабилно управление. Разбирам тезата ви. Тук въпросът е дали това, извинявайте, че ви прека. Тук въпросът е дали това е добре за страната, седящия на първия ред в ДПС. Ами не е добре. Не. Пеевски да бъде въпрос. Да върнем това, което беше през 2013-2014 година. Добре, но предлагайки правителство на мълцинството, сега в интерес на истината, ние сме чували за всякакви форми на правителство на мълцинството, но как ще функционира кабинет, на който не му достигат близо 50 гласа за мнозинство. В момента вие говорите за прегръдка между ГЕРБ и ДПС. Обаче на кого ще разчитате, ако наистина се стигне до този вариант? Как точно си го представяте да функционира това правителство? Ако се стигне до този вариант, с всички негови минуси, и пак казвам, това не е най-добрият вариант за страната. Това е най-малко лошия. Ма ще разчитате точно на тези хора, които в момента атакувате, не е ли така? Ние в момента нямаме добър вариант за развитието на страната. Нека да сме честни. Обществото е изключително разделено. Виждате какво е разпределението в парламента. И Десислава Танасова ви каза, не бързайте, защото преди това ще има да се даде първи мандат. Може пък те да извадят решение.
Десислава Атанасова така се е прегърнала с ДПС в момента, че можем да се досетим какво може да бъде решението. Ама вие не рискувате ли вие да се прегърнете с ДПС, ако направите на мълчеството? Това ми е въпрос. Ако искахме да се прегръщаме с ДПС, не, ние ще направим друго. Ние предлагаме едно правителство на мълчеството. И заедно с него 10, 20 или 30 приоритета, толкова за колкото се разберем. Може да започнем с еврозоната. Превъоръжаването на българската армия, реформата в службите. Ако се разберете, приемането на бюджета, още първия мандат. Не, ако ние можем, ние те първа водим преговори между Демократична България и Продължаваме промяната за тези неща. След това останалите политически сили могат да решат да ни подкрепят, което не означава, че ние влизаме с тях в коалиция. И пак казвам, това не е най-добрия и най-устойчив вариант за страната, но е най-малко лошия. И тогава, ако те се съгласят на тези 10, 20 или 30 приоритета, които общо поставим, ами трябва да ви кажа, че няма нищо лошо, ако ДПС, например, реши да подкрепи съдебната реформа и отстраняването на господин Гешев. Тоест няма да бъде проблем ДПС да подкрепят Демократична България. Не, и няма проблем, няма да бъде няма проблем ДПС да подкрепи Демократична България и Продължаваме промяната по ключовите реформи, които искаме, основните свързани с тях, ние сме ги казвали много пъти. И пак да кажа, ако ДПС утре каже, че иска да гласува отстраняването господин Гешев, с радост ще получим една страхотна подкрепа. Лошото е, че когато господин Пеевски стои на първия ред в пленарна зала, в групата на ДПС, няма как да бъде подкрепено нещо подобно, защото те са си функция един на друг. Така, сега аз не съм подготвена с цитати, да си призная, на ваши фейсбук постове. Президента достатъчно ви цитира. Аз разчитам, че президента следи всяка... Да, разчитам, че президента следи всеки мой пост и се надявам на следващите преговори за консултации да получим нов анализ от президента на това какво съм писал напоследък във Фейсбук. Впрочем, много бърз отговор, за да продължа това, но вие в момента ме провокирате и ме навеждате на този въпрос. С идеята, която обсъждате заедно да правите правителство на малцинството с Продължаваме промяната, означава ли, че доброволно и предварително Демократична България се отказва от евентуалната възможност да получи мандат и вие да бъдете мандатоносители? Не, напротив. Ние говорим за втория мандат. А Демократична България, ако президента реши, защото по Конституция това е негово решение, в третия мандат евентуално може да получи възможност да състави правителство. Обаче уличи ли ви президента в разпространение на невярна информация? Не. И веднага ви казвам. Аз съм се позовал и съм посочил източник, една от най-реномираните нидерландски медии. След което, веднага след като съм цитирал тази медия, която казва следното. Тя казва, че депутатите в парламента на Нидерландия в момента обсъждат възможността да дадат F-16 на страните от Източна Европа, тези, които могат да предоставят съветски изтребители на Украина. Знаете ли колко са страните в Източна Европа, които имат съветски изтребители? Броят са на едната ми ръка. След което веднага съм изпратил въпрос до Външно министерство, Министерство на отбраната. Министерство на отбраната отговори, че те в момента проучват тази възможност. Въпросът и отговора са публични. А въпросът е и в друго. В високия знаете ли, тон тук вече момент само да ви кажа, тук въпросът е следния. Много е важен въпрос. Искрено ли е желанието на част от българските държавници ние да се модернизираме армията? Ами да го бяхте направили? Напротив, ние нон-стоп говорим това. Нали това ви попита да президента? Вие какво месеца направихте? За 7 месеца не може да бъде свършена работа, риторично, която не е свършена 30 години. И сме много последователни по отношение на превъоръжаването на армията, гласувайки за модернизацията на военно-въздушните сили в парламент. Понеже много говорихме за това дали ДПС биха ви подкрепили или ГЕРБ, ето сега много бърз въпрос, секунди. ДПС казва, че ще внесат законопроект, който предвижда контрол върху вноса и износа на руски петрол. Позицията ви? Те първо ще запознаваме с това какво ще внесат. Обаче позицията на Демократична България е малко по-различна от всичко, което в момента се тиражира. Секунди имате, и това е поемане на оперативен контрол върху Лукойл от страна на българската държава, защото е недопустимо Лукойл да застава на масата заедно с българското правителство и да заплашва, че ако ние им позволим те да си изнасят готовите нефтини продукти, те ще ли да затворят рафинерията, няма да стане. Държавата трябва да поеме контрол върху Лукойл, да се реши този проблем. Както направиха Германия и Италия, няма да сме пионери в това отношение. Очакваме отговор от Европейската комисия, който знам, те че... Те го дадоха вече. Говорителите им на два пъти обясниха, че не може да стане да видим, това, което искаме. Да видим. Благодаря, Ивайло Мирчев. Благодаря ви. Така се разделяме. Заради световното първенство по футбол, още от деня ще има чак във вторник с променен час от 19:30. Приятна вечер!